Представяме данни от редовното ежемесечно изследване на Gallup International. Данните, които представяме днес, това е традиционното наше изследване, което надявам се всички вие познавате. То излиза всеки месец. Нарича се политически и икономически индекс на Gallup International. Няма съществена динамика в електоралните нагласи през този месец, в сравнение с предишния. Запазва се от днешна гледна точка по-скоро паритет, по-скоро изравняване на силите между двете основни политически партии. Което означава, че при едни евентуални нови избори едва ли бихме били свидетели на качествена и драстична промяна на картината. Наблюдаваме нещо, което прилича по-скоро на изпитание за подкрепата към партия ГЕРБ. Там се регистрира спад спрямо данните ни от май. А в същото време, след първоначалното пропукване, стъписване и доста сериозно предизвикателство към подкрепата на БСП, в момента има известно стягане, възможна е хипотезата за консолидация на електората на социалистите. Ще видите после подробности за това. В същото време обаче растат нивата на песимизъм в страната. Расте и процентът на хората, които заявяват, че не биха гласували. А общественото мнение е объркано и разделено. Виждате, че на въпроса според вас като цяло на къде върви България, към по-добро или към по-лошо, традиционно у нас се отговаря към по-лошо. Трябва ли или не трябва правителството на Пламен Орешарски да подаде оставка? Това е въпрос, който поделя почти по-равно обществената картина. Необходими ли са нови предсрочни парламентарни избори? Това е доказателство на нещата, за които говорим до този момент. Подялбата на общественото мнение по-равно. По-скоро да, казват 35%, по-скоро не, казват 39%. Според вас трябва ли Цветан Цветанов да се оттегли от ръководството на ГЕРБ? Това е въпрос, който естествено извиква одобрение от страна на противниците на политическа партия ГЕРБ. И в същото време това е въпрос, който би трябвало да предизвика нееднозначна реакция от привържениците на тази партия. Нещата обаче не стоят така. Самите привърженици на ГЕРБ са разделени по отношение на политическата съдба на господин Цветан Цветанов. ДПС не бива никога да бъде допускано във властта е въпрос, който извиква одобрението на 64% от респондентите. Срещу 18%, които казват обратното. Не съм съгласен с това твърдение. Какво означават тези данни? Тези данни означават тежка политическа изолация на ДПС. Бързам да споделя, че дори около половината от привържениците на БСП споделят подобни настроения. Твърдението сега повече от всякога е необходимо национално съгласие събира 86% одобрение. 86% от хората казват да, съгласен съм. Сега повече от всякога е нужно национално съгласие. 21,6% за БСП, 17,8% за ГЕРБ, 6,7% за ДПС. България на гражданите в този момент изглежда като 2,6%. Националния фронт за спасение на България като 2,4%. Атака като 8%. ДСБ изглежда като 6%. Какво се случва с електората на БСП? Възможна е хипотезата, че има известно стягане на БСП, известна консолидация на електората на левицата, което последва първоначалното разколебаване след назначаването на господин Пеевски. И обратно при ГЕРБ, вие виждате, текат обратните процеси. Те са видими с просто око, очевидно се отразяват и в електоралната нагласа за партията. Можете да видите какъв е бил резултата през май, можете да видите какъв е резултата сега. Очевидно е, че в партия ГЕРБ текат сложни процеси, които са свързани с самия факт, че партията остана извън властта и в момента има и дезинтеграционни процеси. Кристалина Георгиева с 47% доверие през този месец. Росен Плевнелиев с 41% доверие през този месец.
Йорданка Фандъкова с 38, Георги Първанов и Сотир Цацаров с по 34, Пламен Орешарски е с 32, омбудсмана Константин Пенчев е с 30, Сергей Станишев е с 26, Маргарита Попова с 21 и Бойко Борисов с 20. Меглена Кунева с 14 и следват министрите от кабинета. Дайте Сидеров да видим. Сидеров през този месец има 3% доверие. Какво става с доверието господин Бойко Борисов? Ясно долу-горе виждате тенденцията. Надявам се, въпреки че вероятно числата не са толкова лесно видими. Господин Борисов е достигнал безпрецедентни нива на недоверие. Господин Цветанов също е достигнал не особено приятни нива на доверие. Ситуацията в момента изглежда без съмнение тежка за политическа партия ГЕРБ, тежка разбира се и за БСП. Конкретните измерители на това ние ги следим месец след месец и отново ви моля да се вглеждаме по-скоро в тенденциите, отколкото в конкретните числа.